една атрактивна група, която традиционно на 1 януари изпълва площада на село Бръжани. Групата е носител на множество награди от национални и международни конкурси. Кутерите от село Бръжани носят старото наименование Папугери. Ела се вива, превива, омат се срода прощава. Имат много награди, грамоти. Няма какво да говорим, вие ги познавате. Групата от Бръжани. Честит празник и на всички, които гледате това. Да не ме прощава. Бъдете живи и здрави! Нека 2017 година бъде здрава, щастлива, късметлийска и много плодовита! Да има такива дечица като аз, какво съм заделала! Това е на годинки и 4 месеца! Нека колко са звездите по небото, толкова да са децата в домовете! Колко са песъчевиките по земята! Толкова да са ямбарите пълни с житата. Айде всичките на сватба! Айде бъдината с родене баринца! Айде куме! Пойдете! Айде да се хванат младоженците! Да им дадем благословията! Злая година сватба! До година кръщенка! Айде куме! Айде! Подножието на Филин в село Бръжани растат много красиви момичета. Аплодирайте ги! Това е спортната формация. Това е кукърската група на село Бръжани. Само в тази група има прочутите маски от горски мък, които се правят само в Бръжани, заради които и заради всички останали неща, Бръжани печели множество награди. Много красиви бабугери, много красиви старци, новогодишната елка, която е висока 5 метра, голяма танцова формация, понеже още една прекрасна и оригинална група на нашия фестивал. Чувствам се горд с тия момичета и тия момчета.